32-ма нови заразени с COVID-19 са установени през изминалото денонощие, при направени 781 PCR теста. В 17 области у нас не е установен новозаразен. Най-много са потвърдените случаи в Добрич – 8, следван от Благоевград с 6 и София с 5. Общия брой на установените заразени до момента е 14365 души. 9180 души са преборили вируса. Оздравелите за последните 24 часа са 25, а 56 остават в интензивни отделения. Трима души са починали. С тях общият брой на жертвите е 498.